Тодоров и в днешното интервю ще си поговорим за един много интересен занаят, специално за мен. Занаят, който се говори не толкова много, но всъщност сякаш много хора се занимават с него. Аз лично имам любимо място в България и това е моето родно село, в което събота и неделя и уикендите, които сме свободни с моите близки, прекарваме го там. И ми прави впечатление, че всеки или поне в всяка една къща се опитват хората да имат поне по един кошер, който да краси двор. Хората се грижат и подхранват пчелите, защото знаят, че това е най-важното. Най-важното е да съхраним себе си, да съхраним природата, да съхраним това, което ни е дадено от Бог. В това интервю ще си поговорим точно за това и това е пчеларството, развитието като този занаят се предава или някои хора съвсем индивидуално решават да се занимават с това, като проучват, четат отстойно и рискуват. Разговаряме по темата с Ангелина Ангелова, която в интервюто споделя, че в момента нейните кошери и развитието ѝ като пчелар е над 200. Тя успява да го превърне този занаят като изкуство. Успява да представи меда и най-вече дейността с пчелите като изкуство. Успява да мотивира според мен доста млади хора да се занимават с този занаят и разбира се да обичат нашата природа. Аз съм изключително изненадан. На мен лично, слушайки ми, беше много интересно и приятно. Надявам се и на вас да ви бъде така. Се занимаваш с пчеларство и как започна това при теб? Значи на мен сега ми предстои трета пчеларска година. Съответно, да кажем, аз с пчелите започнах 2020-та. Тогава ми беше първия сезон. Истината е, че аз така започнах покрай един мой приятел, който вече има пчели, ние до ден днешен работим заедно, колеги сме, заедно работим и в пчелната ферма. И истината е, че всъщност покрай него се е запалих. Допреди това не бях опарила кошер, не знаех изобщо как живеят пчелите. Но да, когато нещо ти е на сърце, някакси нещата се случват много бързо. И в моя случай много неочаквано. Това, между другото, е все по-рядко срещано и то жена да се занимава с подобен занаят, защото това е наистина занаят. Да. За колко кошера се грижите и разбира се, държавата помага ли ви за някаква грижа, като финансова нали, помощ? Да, значи в момента в пчелната ферма ние имаме малко над 200 кошера, но да кажем, че са 200. Относно субсидии, държавна помощ, да, отпускат се субсидии, нали, съответно сега и покрай коронавируса има, то не е само нали, за пчеларството и за всички други земеделски отрасли се отпускат пари, така че да, бих казала, че държавата до известна степен подкрепя. Естествено, тук мненията са много, това е една много дълга и много спорна така тема, но да, аз бих казала, че нашата държава до известна степен помага, отпускат се субсидии. Аз съм чувал, че отглеждането на пчели е доста трудно и доста внимателно трябва да се подхожда спрямо отглеждането на самите създания, защото те са много малки и постоянно жужжат, но
се изискват специфични грижи. Какво точно се изисква, за да бъдем успешни в тази дейност? Към грижата към пчелите. Значи, истината е, че както при всеки друг занаят, най-важното е практиката. Тоест, най-важното е човек да бъде сред пчелите, да ги наблюдава. Да, те наистина са много крехки. Когато, примерно, се отваря кошер, трябва много да се внимава, да не се наранят, нали, да не се смачка някой и така нататък. Наистина са много крехки. Смъртността при пчелите не е, нали, процента смъртност не е никак малък, дори сега тази година. И съответно, по-специфичното всъщност при пчеларството е това, че дали ще се работи, изцяло зависи от сезона и от това какво е времето. Нали, ето сега, примерно през зимата, няма как да гледаш пчели, нали, студено е, кошерите не могат да се отварят, изобщо пълен абсурд, нали, много би се навредило на пчелите. При пчелите основно се работи лято и, пак казвам, най-важно си е практиката. Много книги има за пчеларство, нали, но в крайна сметка, колкото и да си чел, не си ли сред кошерите, не си ли наблюдавал достатъчно пчелите, просто няма да. Как. Това е практика и естествено жуженето не е страшно, някакси човек свиква с него, с жиленето, относно жиленето иска да кажа, нали, че ако човек не е алергичен, защото има и пчелари, които примерно са алергични към жилването, но се обличат и просто не могат да се откажат от отглеждането на пчели. Аз лично ги разбирам много добре. Те иска да кажа, че човек, ако не е алергичен от ожилването на пчела, съответно с времето, дори когато се ожили пчела, нали, самото ни тяло развива някакъв вид имунитет. Да. Не се надуваш. Аз примерно първите пъти много се надувах направо. Беше ужас. Но вече реално пчелата, примерно, ожилвате, усещаш болка, има известен дискомфорт, но не знам, това мен лично не може да ме накара, нали, да се откажа от тях и от отглеждането. Дори и баба Ванга казва, че пчелите са жизнено важни за нашата планета. Защо, ако изчезнат пчелите, няма да ни има и нас? Защо го определят това като много важен фактор, пчелите? Пчелите всъщност са наистина много важни, защото те се грижат за опрашването на голям процент от растенията. Реално, без да бъдат опрашвани, тези растения няма да дават семена, няма да дават плодове. И от тук насетне, това означава, че нашия хранителен режим на хората, но, нали, казва се, че една трета от нашия хранителен режим буквално ще изчезне, нали, когато спре плодородието на растенията. От тук насетне, без опрашването, без растенията да дават плодове и семена, много животински видове ще бъдат застрашени, няма да имат прехрана. И съответно и самите растения, пак по същата причина, ще бъдат застрашени. Заради това наистина се казва, че 2, 3, 4 години максимум хората бихме издържали на планетата Земя, ако няма пчели. Заради опрашването. Пчелите опрашват реално растенията, това е приноса им към природата, към нас, нали, към нас хората и към всички останали живи същества на Земята. И заради това, пък след това, растенията дават на пчелите нектара, от който и прашец, нали. И пчелите реално се хранят с нектара, те правят мед от нектара и с прашеца. И това е един неспирен кръговрат на даване, на взимане, нали, както и с всичко останало, всеки дава, след това и получаваш съответно. Твърди се, че последните години и то доста остро изчезват пчели. На какво се дължи това и как можем да го предотвратим? Да, това е вярно. Особено, нали, аз сега, защото конкретно за България се интересувам, наистина много колеги, нали, и аз около
себе си чувам. Покрай нас много пчелари в района и дори може би в Южна България още повече. Наистина хората се оплакват, пчелите умират. Има нещо наречено синдром на празния кошер, няма трупове на пчели, няма нищо. Тук спекулациите са много, нали, проблемът е много комплексен. Може би на първо място нека да сложим така по-интензивното земеделие, нали, пръскането, това наистина отравя пчелите, те са толкова дребни същества, много малко ни трябва. След това, на второ място, може би аз бих казала, че ние хората, като нямаме достатъчно обща култура, как да ги опазваме. Отделно за пчеларството не се говори достатъчно, нали, както и ти казах в началото, за самата професия. Като цяло земеделските професии не се популяризират, в училищата не се говори достатъчно и оттам насетне се досещаш колко по-малко пчелари има, нали, толкова по-малко се знае, съответно толкова по-малко пчели и се отглеждат. И сега, примерно, както ние гледаме 200 кошера, тази зима, ако имаме смъртност 50%, нали, това е ужас, това е наистина много... много страшно, но да, факт е и се случва. И съответно ти се досещаш, че и на всички покрай нас пчелари, когато има такъв голям процент смъртност, възобновяването на тези кошери става още по-трудно. Да, нали? Да, разбира. А трябва ли, когато започваме да се занимаваме с този занаят, да не са ни първи фактор парите? Колко пари ще изкараме от това, а да го направим, за да бъдем ползотворни за самите нас и за околните. Да, да, абсолютно. Първото, което е нали, според мен човек каквото и да прави, парите никога не трябва да са парите, печалбата, не трябва това да му е крайната цел, не трябва това да е водещо. Според мен човек с каквото и да се захваща, трябва да наистина да слуша сърцето, да слуша душата си. Наистина това, което... всеки човек трябва да се занимава с това, което би правил дори за без пари. И нали съответно, ако в началото му е хоби, може да го превърнем в много успешен бизнес, но наистина да му идва от сърце и от сърце и от душа. По принцип да се помага на обществото може по най-различни начини. И заради това може някой много да иска да помага, нали, на обществото, да се чувства полезен по един или друг начин, но пък ако пчеларството не е точно неговото нещо, нали, няма да успее, там вече се натрупа стрес, все пак при пчеларството има динамично е, нали, има трудности, всеки един занаят, всеки един бизнес има някакви трудности. Така че по-скоро човек трябва да следва сърцето си. И естествено аз на всеки препоръчвам, ако има възможност, нали, да се опита един-два кошера, ако има някъде село или примерно къща извън града, ако има възможност един-два кошера да се опита, просто за себе си да разбере дали пък случайно това не го влече, дали пък това не му харесва, защото нещо подобно се случи при мен, нали, съвсем неочаквано. Супер, много хубаво казано и много мъдро. Следващия въпрос е свързан малко с изкуството и сега нашите зрители ще видят на екраните си някои от твоите изработки от восък. Всъщност това е от восък, нали? Не се бъркам. Супер. Как започна да ги изработваш тези фигурки, как се правят и разбира се... каква е емоцията, когато всъщност вече го превръщаме пчеларството и в изкуство, защото това е вид изкуство. Да. Благодаря за тази квалификация. Първото, което е аз, пчелния восък, воска, който правят пчелите, всъщност това е най-чистия восък. За мен и това е единствения истински восък. Нали, за мен лично аз така съм си го нарекла. Аз още преди винаги съм си купувала нали, за вкъщи, свещи от колеги пчелари. Нали, това не е нещо, което аз съм измислила, така да кажа. И в последствие просто, нали, реших, че тъй като на нас от един предходен сезон ни бе
беше останал в Бостън. И реших, че, нали, имаме, че имаме възможност, аз съответно бих имала и времето да започна да правя свещи с този восък. И така, нали, купих си първите калъфи, започнах доста така. В началото естествено не се получаваше, има си някои тънкости, бих казала, но определено, тъй като ме попита за емоция, може би е така една много чиста радост, когато примерно отворя калъпа, защото все пак воска се чака 2-3, понякога 4 часа да изстине, нали, да стегне. И наистина много се радвам, когато отворя, когато видя, че се е получила свеща, всичко си е, нали, на място, всеки един детайл. И естествено, когато знам, че по този начин давам шанс на всички хора да подкрепят отглеждането, нали, отглеждането на пчели. И аз и заради това винаги съм казвала, че може да не е мец, да не е прашец. Нали, когато ние вкъщи решим, нали, да си запалим свещ от истински, от пчелен восък, ние пак по този начин помагаме, дори да не гледаме тия пчели или да не обичаме мед, това пак е един вид нашия принос. Така че да, определено радост, свещите са, и да обичам да ги снимам, да. Много, и е много успокояващо, така че спокойствие и радост, това са емоциите, с които свързвам правенето на свещи. Това е най-важното. Какво би казала на всеки, който първоначално и не знае как точно да започне развитието на пчеларският бизнес или развитието като такъв? Какво е най-важният, кой е най-важен компонент, който той трябва да знае? По принцип, първо да започнем с това, че важно е местоположението, нали? Ако някой има някаква идея, важна е надморската височина, все пак важно е много каква растителност има, нали, да не е на някое място, където... Въпреки че аз, тъй като скоро бяхме в Родопите, така една разходка направихме, хората и там гледат пчели, със сигурност и меда е страхотен. Мисълта ми беше, че да, мястото е от значение, надморската височина, не трябва да е много ветровито, да уточня. Защото все пак на пчелите това би им пречило, примерно да се приберат до кошера, силния вятър не е окей в всички положения. И другото, което аз бих препоръчала на всеки е, нали, отново да кажа, да започне, хайде, ако е някой по-убеден, че иска да се занимава с пчеларство, може би бих препоръчала да започне с 5, максимум до 10 кошера. Нали, бавно да види как ще, дали ще му харесва работата. И другото нещо, което според мен е много важно и от значение, да общува с пчелари. Защото в крайна сметка всяка една година е много различна. Всичко много зависи от природата. Ние сега тази година, примерно, ето виждаме, има умрели кошери, имаме загуби от зимата. Надяваме се, естествено, примерно сега май месец всичко да цъфти, нали, да има акация, да вадим мед, но това не се знае. Нали, може май месец много да вали, да отмие акацията, съответно първото вадене на мед няма да го има. Нали, примерно казвам. Мисълта ми беше, всяка година е много различна, всичко е много динамично и е хубаво да, нали, поне... Според мен е важно един пчелар да общува и с други пчелари, да се споделя опит, нали, да има комуникация. И това препоръчвам на всеки стартиращ, така да кажа, да си намери, като учител. Да. Според мен това е много, много важно и този учител да бъде от неговия район, защото пчеларството, примерно тук в Русенска област, при нас е едно, пък както казах, примерно в Родопите, по-различно е. Там има други тънкости, нали, вече и растителността е друга, всичко е друго. В зависимост от климата. Между другото, тук трябва да вметнем, че когато една пчела се опита да защити кошера си, тя всъщност не ожили, някой казва, че тя умира. Да, така е.
пчела дори да се върне в пчелното си семейство, те когато видят, че тя е без жило, нали, тя ще бъде отхвърлена. Така че да, пчелите буквално във всеки един момент, в който усетят опасност за цялото пчелно семейство, за кошера, за техния дом, те веднага атакуват. Нали, предполагам, самата пчеличка, тя знае, ето аз ще ожиля, нали, рискувам живота си, т.е. прощавам се с моя живот, но да знам, че съм се опитала да спася останалото семейство. Да. Мен между другото, тук искам да кажа, че ме е жилил стършал. И как... Да, и как исках това... Това да се отнася по-скоро за тези видове, отколкото за другите. Не, това е много опасно. Истината е, че пчели има много видове, не е, нали, само примерно медоносната пчела. Има и пчели, които не жилят. Но това е вече друга тема. Да. Супер. За финал, едно пожелание да отправиш към всички, които не гледат и на които им е интересна тази тема. На всички вас, които ни гледате, според мен здравето е най-важно и заради това от все сърце на всички желая да бъдете здрави.